Нова година в 5-звезден луксозен хотел в Истанбул. Как ви звучи? Само с GP Travel. Забравете за обикновеното. Посрещнете Нова година в 5-звезден луксозен хотел Шератон в Истанбул. Хотел, който съчетава изтънчен стил, гурме кухня и неповторими емоции. Един от най-луксозните хотели в Турция ви очаква за Нова година. Със своя спа център, басейни и изтънчено лоби. Новогодишната програма, както повелява луксът, започва с Welcome Drink. А новогодишната гала вечеря ще бъде бляскава в балната зала на хотел Шератон в Истанбул. Типично своя луксозен стил, менюто ще бъде 5-степенно, с неограничено количество напитки, вино и ракия. Още по-богата шоу програма, с фолклорна програма, ориенталски танци и диджей до зори. И какво е Нова година без томбола и незабравими награди? В навечерието на 2026 година ще гръмнем шампанското и ще си кажем на здраве за една още по-хубава година. Подарете си една луксозна Нова година в Истанбул с GP Travel. Пълната оферта може да видите на нашия сайт.